Regiole, pac, sti. Bravo, tam, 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 Vasco, dvej. Dobre, zime preska. Rosa, pred! Stopi. Rosa, zime! Gledaj vate, Vasco! Точно вътре! Vasco, играй просто, бе! Еко, Ане! Се скала, уке! Брат! Ане! Пръска! На бирките му дай ли долу в парката? Ето го е, ето го е, по-на пръска! Дай ли долу, дай ли тебе, ето го е, тебе! Имаш го! Пръска, не бързай, гледай диагонал! Пръска! Абе, среща? Да, да! Преска, по-бързо е! Става дебил. Да, там па клоп, паре, па клоп! Сам бе, слама се! Стопи, Джоле, стопи назад! Кала ти си! Стопи назад, бе! Камен корема пък го болял. Леко, леко. Леко, леко, леко. Не бързай, спокойно. А, така. Джоле, не бързай. Отвори, Джоле. Браво, Тонка! Давай, трубай! Айде, да вадя! Пак! Thank you.
Ники. Гляди. Оху! Браво! И ръка имаш, мам? Или корем? Да, иначе е много втрох съдята, пък такива ръките, ръце не ги свият. Да. Дева имаше и там. Иначе ще дава картон. А, что ты держишь? Куре, можно сюда. А давай, слезь там. Добре, Дани, добре, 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 не имаме нещо, супер! Вътре, навътре прес. Вътре, а, така. Прес, къде е дясно вече, дясно. Айде, айде, спринтирай, бе, колко. Абе, колко спринтирай, бе, момче? Един пас, тримата. Спринтирай, да му помагаш, бе, защо бягаш като на... Имран, тръгай! Као, айди, бе! Имаш го! Търча, спокойно имаш има тази рари от полица. Сина, спокойно! Дани! Абе от другата страна у мене, бе. Защо? Колко? Защо от тази страна му включи? Паско, отивай! Преска, дясно, дясно близко е. Али отивай преси. Леко бе. Добре, преска. Така, близко, стърпи, подсигуряваш.
Добре, Дани, добре, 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 добре. Алекс, втора. Втора града. Добре, добре, Имран, няма нищо. Добре, добре, супер. Това е, стъпай здраво! Лаво! Где да е? Къде пробяга пак? Финикийца. Да. Долу! А, лош. Хва? Чисти. Да няма удар! Е, Алекс, един път не мога да оцелиш, бе! Добре, сайди. Аве, Тони! Токи, иска топката, бе! Токи, говори си с Алекс! Отвори тука! Оле, май! Алекс, ти! Еми! Имран! Имран! Втора града! Втора! Васко, бягай оттам! Влез средата, Имран отзад! Преска, съберете се с теб, човек, много сте разтворени. Навътре влез, Преска! Преска, гледай вътре! Аза, гли как му откриват! Васко, ти! Имран, втора града, втора, не бързай да влизаш! Хващай! Идва! Ма не я вдига, бе! Що я вдига, бе? Не играйте, момчета, не я вдигайте тази топка. Не може да я спрете после.